Предлагам ти в този момент уговорка за теб и за мен. Ако живота странно върви, ако на 35 станеш ти, ако и аз съм тогава сама, попитай ме и ще кажа да. Сега не сме готови, не. Сега не си признаваме, сега не сме разкриваме, но с тебе се харесваме. Но пак предлагам в този момент уговорка за теб и за мен. Ако живота странно върви,